Здравейте хора, аз съм Питбул и това е първият епизод от поредицата ми в Devilcraft. Не почнах от самото начало, защото не исках да снимам как правя къщичката ми. По-нататък ще се направя много по-голяма и по-хубава. Тук почнах да си правя enchant stable. Частнах си меч при един приятел, който вече има 15 букшелфа. Тук ми е нидър портала. Нарочно съм го заградил да не ми влизат пигмени. Фермата ми за картофи, автоматичната ми ферма за уит, да мога да се размножавам кравите. И да, опа. Сега съм сам и затова снимам. Живея в слаймчънк. Тук събирам доста слаймбол. Затова вече имам 3 стака и нещо. Дарах на един приятел половин стак. Това тук ми е фермата за кравите. Тук кокошките. Марлема! Да. Тук взех, изцепих дървата и си го направих на ферма. Все още нямам армори, не ми се занимава. В началото, според мен, арморите са излишни. Тук е снежната гора. И тук също съм цепил дърва. Опа. Замахна. Тук ще направя нещо, не знам точно какво. Някъде 6-7 човека сме в сървъра, приети. Това няма да го цепя. Да, може да си пускате кандидатурите в групата. Не търся в сървъра такива прота. Просто добри играчи, с които можем да играем Майнкрафт. И така. Извинете, ама съм болен. Какво да правя? Не знам. Сега чънк няма. Добре. Ето. Ще убия с това меч. Сега къде на 30 лев ще се енчанса и една кирка при Блак. Той ми направи групата за кандидатури. Чакай, ще отива в къщата. Това ми е фермата тук за шугаркейн. Фермата ми за тикви. Обсидиен генератора. Ето тук ми са айстон, такива глупости. Тук ми е слаймбол, тикви, опа. Що не съм си сложил тиквите, бе? Гъбите ги пазя специално. Опа, какво е? Защото ще си правя полшенки за невидимост.
И така. Ето шугаркейна. Това тук ми е мината. Нищо особено. Просто миничка. Какво ли да правя? Мисля да направя малко стики пистани. След това да си направя генератор за... Ще направя половин стак. Ще ми трябва... Така. Ще ми трябва... Ще взема този. И този. Все още не съм разучил къде ще ми с всичките неща. Това да стои. Така да има малко и микровен пистан. Опа. Видях, че на миналия ми клип, в който казвам, че сервер е официално пуснат, видях, че получи много гледания. Поне за мен, защото профилът не ми е толкова известен. Тук си съм направил няколко прозорче. Не знам все още какво да правя. Сега ще ви покажа как работи генератора за обсидианти. Сменя дамакерката. Добре, ще ми стигне. Кофата трябва да се взема. За да стане сполучлив генератора, ще ви трябва така вода, 2 купчета надолу и тук едно в средата, под средата копайте 2 купчета пак надолу. И тук сега ще видите. Ето, сега ще ви покажа просто как да го направите тук. Така 3 купчета да кажем. После тук 2 купчета надолу. И за едната страна слагате така вода да е равномерно и с другата слагате долу редстоун, след това тук лава и стават обсидианти. Как е? Аз съм сложил. Ето, опа, паднах. Ето, виждате, отдолу има редстоун. Само слагам. И виждате, че се получават обсидианти. Вместо да ходите по мините, където има лава и да може да паднете да умрете с итемите ви. Така си правите обсидианта и после просто си го копаете. Както и е, много бавно става, просто ще го скопа. Общо взето това е.
Ще продължа да снимам на поредицата ми на Devil Craft. Добре,